Гледате всяка сутрин, продължаваме с една много интересна тема, свързана с връщането ни обратно към природата в този забързан, натоварен свят, пълен с стрес и много тайфуни. Работа, тайфуни, бедствия и други такива неща. Как да бъдем щастливи, как да постигнем мира в душата си, ще разберем от Йозеф Рубин, който е аюрведа терапевт, преподавател и диетолог. Представям ви и Лора Василева, която е негов учител и в случая ще ни превежда. Ученик, извинявам се. Да. Те са близки нещата. Good morning. Good morning. Как се чувствате? How are you feeling? I'm feeling very good. Lovely to be in София. Чувствам се много добре и се радвам да бъда в София. Преди да представим на нашите зрители причината, поради която сте в София, представихме ви като аюрведа терапевт. Нека кажем няколко думи за това какво точно е аюрведа. Can you tell us some words about what is Ayurveda? Well, Ayurveda is the ancient system of medicine and healing from India that's over thousands of years old. Аюрведа е древна система за лечение, която произлиза от Индия преди повече от хиляди години. Лечение физическо, духовно? What kind of healing? Physical, spiritual? Well, Ayurveda is the foundation of this healing system, and Ayurveda is working mostly with the physical body. Аюрведа е основата на тази лечебна система и работи главно с физическото тяло. And as we're working with healing and balancing our physical body, it leads to yoga, which is working with our spiritual selves. И след като работим с физическото тяло, тя се разширява към йога, където работим с духовното тяло. Как работите с физическото тяло? Чрез някакви определени медикаменти или пък упражнения? How do you work with the physical body? With some medicines or exercises? Okay, very good question. So, in Ayurveda, there's two parts of Ayurveda. And the first part is the medical system, where you're working with herbal remedies and many hands-on therapies. Аюрведа се дели на две части. Първата част е така медикаментите, които са само билкови, и се работи също и с терапии с ръце. And then also working with therapies to reduce stress and calm the mind. И също се работи с терапии за намаляване на стрес и успокояване на съзнанието. Ето на това момче, как можем да му намалим стреса и да му успокоим с... He asked how can he reduce his stress. Well, this is the whole thing of Ayurveda, so we'll talk a little bit about that. Так да отвори аурата си. Това е изцяло с което се занимава Аюрведа, затова ще поговорим малко за това. But there's another, so the first part is a part done by, doctors or therapists in a clinic. Първата част от Аюрведа се извършва от доктори, клиники и терапевти. But the other part, which makes Ayurveda very unique, is the philosophy of living that we can use in our everyday life. Но втората част от Аюрведа е философията на начина на живот, който ние сами можем да следваме. And this plays a bigger part, what we're eating, what we're doing, and what we're thinking. И това играе по-голямата роля в нашето здраве. Какво ядем, какво мислим, какво правим. Всичко ли се лекува чрез... Всичко ли може да се излекува чрез Аюрведа? Can you heal everything by Ayurveda? You can heal everything that you can think of and many things that you probably aren't even thinking of. Можеш да излекуваш всичко, за което си помислиш, и много неща, за които дори не можеш да си помислиш. Приложимо ли е наистина в ето това ежедневие, в което аз и Димитър Патарински сме пропаднали? Ставаме сутрин в 5, продължаваме до вечерта, на другия ден пак ставаме в 5. Само да те коригирам, изпаднали, не пропаднали. Изпаднали, добре. Подробности. Това са нюанси. Healing in, for example, our situation in the contemporary life when we have to get up at 5, work all day and get up at 5 next morning. И всичко е стрес, напрежение, бързина. Stress all the time and hurrying up and... Нерви. Yeah, so this system is being used now all over the world because it applies to everyone, everywhere.
Тази система в момента се използва от много хора по целия свят, защото е приложима навсякъде и по всяко време. And it teaches us to live a certain lifestyle, but it gives us a lot of ways to adapt in any way that we're living. Тя ни учи да живеем по определен начин, но също и да се адаптираме по начина, по който ние живеем. But it's ideal that we prioritize reducing stress in our lives. Но основният приоритет е да намалим стреса в живота си. So it gives us many ways И to look at that. аюрведа ни дава много начини да се справим с него. Кажете ни някой от тях. Някакъв Tell такъв us начин. some of the ways of reducing stress. Well, as we're working with the physical body mostly, because it's easier maybe to work with the body than the mind sometimes, having a good diet and a proper lifestyle are the main things that we can look at and how we can create balance. Ако започнем да работим с физическото тяло, тъй като е по-лесно, отколкото с съзнанието, първото нещо е да имаме здравословна диета и правилен начин на живот. So the beauty of Ayurveda is that it's not general information for everyone. It's very specific about the kind of person that you are. Красотата на аюрведа е в това, че тя не говори за общи съвети, които са приложими към всички, ами зависи от това ти какъв тип човек си, има определени съвети към твоя начин на живот. And so the first part is finding out our individual nature and learning what foods, what things to do during the day will benefit us properly. Така че първото нещо е да открием каква е нашата лична природа и какви храни и какви неща биха ни помогнали за да живеем балансирано. Как откриваме каква е нашата лична природа? И това е въпрос, предполагам, фундаментален за всеки един човек. Кой съм аз? Нали така? How can we find our personal nature and to answer the question, who am I? Well, that's a good question. So there's two main ways. You can visit an Ayurvedic doctor or therapist, and they will begin that by, doing a whole diagnosis. Има два начина. Един е да отидете при аюрведичен доктор и той ще ви даде пълна картина за вас. Or a simple beginning is that you can get a book on Ayurveda, or you can look online and find these questions that you can answer that will start to give you information about Много what лесно. type you are. Това звучи По-лесният начин е да си намерите аюрведа книга и да отговорите на определени въпроси, които ще ви дадат обща картина за вас. Сега, моите впечатления са, че човек чрез много опит достига до себе си, чрез много експириенс, много случки, които да го учат, да греши, да се връща на своя път, да се губи. Вие ми казвате, че с една книга или един аюрведа учител, ние по един лесен и бърз начин можем да се срещнем със себе си. To my opinion, you need a lot of experience to go through a lot of things so you can learn about yourself. You're telling that I can learn about myself only with one book or only with one doctor. No, it's a good beginning, but the beauty of Ayurveda is that it's common sense knowledge, and it's not nothing very deep, really. The beginning. Това е само началото. Това е едно общо знание за себе си, не е толкова дълбоко в началото. Because it relates to, things you already know and feel about yourself, but then we put it into these understandings and then it becomes very clear. И сега вие сте в София. Да, първо ще разберете общите неща за себе си, които вече знаете и усещате, но когато ги сложим в една обща картина и почнем да ги разбираме, те ще ни помагат. Поводът, по който вие сте у нас, е курс по енергийна точкова система Марма. Да кажем няколко думи за това. The course about energy point system Marma. Tell us some words about it. So I'm going to be doing this course in Marma energy massage and therapy. And Marma is the energy point system. Like maybe we know Chinese medicine points. This is the energy point system of Ayurveda.
Йозеф е тук, за да направи курс по марма. Това е система от енергийни точки по тялото. Може би много от вас са чували за китайските точки. Това са пък точките, които са в аюрведа. And this is one type of therapy that helps balance a person's energy. И това е терапия, която помага да се балансира енергията в човека. Може ли малко практически да поговорим за нещата, защото до сега само на теория ги даваме. Нещо по-практическо, което и да е полезно за зрителите. Can you show us something practical that the people can use? Да, за определяне на типа. Well, let's see. So there's many points on the body that relate to different things. And let's see. So perhaps there is a point on the middle of your wrist, for example. Има много точки по тялото, които отговарят за различни неща. Дай си сега китката, натискай. Например, има една в центъра на китката. And this point at the center of the front of the wrist, if you just lightly hold this point and make circles, it's very calming to the mind. И ако просто леко натискам и правим кръгове в тази точка, това е много успокояващо за ума. Oh, but here's another good one. Right at the base of the thumb here, this is good for the liver if you've had too much to drink. В основата на палеца има една хубава точка, която е добра, ако сте пили прекалено много алкохол. Right in this notch here. Тази дупчица, която се Да, Всяка сутрин да си я правим, предлагам. Да, за черното дропче. Абсолютно. And this really helps the liver. и това наистина помага за черния дроб. Може ли един от тези въпроси, за които споменахте, за определянето на личността в книгата на Аюрведа? Can you tell us some of these questions that determine your dosha in Ayurveda? Yeah, so some of these questions relate to your body features, and some relate to your body habits, and then some relate to your emotions and the way you think. Някои от въпросите са свързани с характеристиките на тялото, други с навиците на тялото, други с начина ви на мислене. So looking at things like your body shape, your facial features, and things like that. Разглеждат се неща като форма на тялото, черти на лицето, подобни неща. And what emotions you experience. This is a big one. Do you get angry? Do you get nervous? Do you get sad? This is a... И голяма част се определя от това какви емоции изпитваме. Дали сме нервни, дали сме ядосани, дали сме тъжни. Последни два бързи въпроса, защото времето ни изчерпва, понеже една мисъл просто така ми се загнезди и не ми излиза. Ако правим така достатъчно често, означава ли това, че можем да пием неограничено и да няма никакви проблеми за черния ни дроб? If we do this enough often, does it mean that we can drink so much and we don't have any problems with our liver? Well, I didn't mean to make it seem like that. No, because Ayurveda talks about everything in moderation. Не исках да прозвучи така че отговорът е не, защото Аюрведа говори за всичко с умереност. Аз съм фен на точката, която успокоява мозъка. Съзнанието. Добре. Да, интелект. Кажете ни кога и къде ще бъде семинара, кога и къде ще бъде този курс по енергийна точкова система, който ще проведете? Ами това аз мога да го кажа направо. Семинара ще бъде в София, в студио Rhythm Space на 20... Той е 4-дневен интензивен курс, защото имаме много точки да научим. И започва 29 октомври. Практически съвети от учителят. Благодаря ви много, че бяхте наши гости. Благодарим. Успех желаем и хубаво прекарване в България. Уважаеми зрители, сега рязко сменяме темата към един друг учител, който се нарича Силвестър Сталон. Това е учителя на всички тинейджери, които на улицата има какво да научат. И не само на улицата, и в залата, и професионално, и за живота. Няколко напътствия, също така житейски и философски. И след това рязко сменяме темата с скандалния Ди, който ще ни представи скандалното си видео.